Тревожност, паника, атаки и стрес. Това е бичът на съвременния човек. Тялото не винаги е в състояние да различи ежедневният стрес от живото застрашаващо събитие, а хроничният стрес може да доведе до проблеми във всяка една система на тялото. Болен възвръща общият баланс в нервната система и помага на тялото да премине от симпатикус в парасимпатикус. Знам какво е това, да. Ще ви го обясня така. Симпатикусовият дял на вегетативната нервна система действа като педал за газта. Стимулира производството на адреналин и кортизол, а от друга страна парасимпатикусовият дял на вегетативната нервна система действа точно по обратният начин, като спирачка. Забавя тялото и го успокоява. Надяваме се информацията да ви е била интересна и полезна. Ако е така, може да последвате Здравен център Холистик и да харесате това видео. Благодаря! Аз нищо ново не чух, ама иди шахария съм.